И така, твой ден продължава. Калин Славов е на пряката ни линия, изпълнителен директор на Прозрачност без граници. Здравейте, господин Славов. Здравейте, добро утро. Включваме ви сега на пряката ни линия, да кажа на нашите зрители, защото излязоха резултатите от индекса на местната власт за почтенност на Прозрачност без граници. И тук е място за всички онези наши зрители, които за първи път чуват за този индекс, за това изследване, да обясним какво представлява този индекс на местната власт за почтенност, как се измерва, какви изводи се правят на база на тези данни и оттам вече да влезем в график и да погледнем различните населени места в страната. Да, това е една много интересна инициатива. Идеята е измерването на антикорупционния капацитет и капацитета за добро управление. Един термин, който все повече навлиза и придобива така плътност и дори нормативни измерения. Не е просто морална или етична категория доброто управление. Идеята е да се измери този капацитет в 27-те областни града, където са представени както органите на местното самоуправление, разбира се, така и териториални органи на държавната администрация, каквито са, например, полицията, съда. Също така, обхвата на изследването включва и медии, бизнес, неправителствен сектор, гражданско общество. Тоест, ние се опитваме да направим една доста широка картина на това как местните общности създават или обратното, не успяват до край да се справят с възможността да създадат капацитет за борба с корупцията и създаване съответно на условия за добро управление. Как се случва това обаче? На база на разговори, на база на някаква обратна връзка, на база на нещо друго? Едно от най-ценните неща в това изследване е, че използваме хора на терен, т.е. местни неправителствени организации и местни изследователи, които събират голямата част от данните, провеждат интервюта с изследваните лица. Т.е. ние наред с останалите методи, които са дистанционни, различни типове на ресърч, използване на статистики, медийни публикации и така нататък, имаме много живо присъствие на терен и успяваме да хванем точно тази особеност, която би могла да бъде предадена само от хора, които живеят в съответните населени места, ползват съответните услуги, имат достъп до институциите. Така че това изследване, макар да е доста сложно, над 4500 показателя се включват в изследването. Смятаме, че е изключително ценно именно с това, с усещането на атмосферата на терен. Добре, и да погледнем вече към графиките, които извадихме от вашето проучване. Те са общо взето едно към едно с това, което вие представяте. Така че може и вие да разказвате съвсем спокойно по тях. Не е нещо непознато за вас. Ваши са, иначе казано. Местна система за почтенност 3.23 и започваме с Русе, Бургас, София, Пловдив. Разказвайте ни, за да разберем и ние какво показва самата графика. Колеги, показвайте на екраните за нашите зрители паралелно. Да. Много интересно. Традиционно Бургас е в високата част на класацията. Вашите зрители виждат, че ние използваме скала от 1 до 5 и така наречените светофарни цветове, т.е. в червено са градовете, в които има проблем по-сериозен, а отивайки към 5, съответно има по-добри нива на управление и антикорупционни усилия. Русе е на първо място и това не бива да ни учудва. Те традиционно добре се представят, тъй като там имаме органи на местната власт, които залагат на отчетност и прозрачност в дейността си. Но това, което тази година ги отличава, е, че са усетили, позволите тази метафора, духа на времето, и са създали един механизъм, който много наподобява нормирането на лобистката дейност.
така както се предвижда тя да бъде организирана в, в закон. В момента тече една инициатива на Министерството на правосъдието, в която и ние участваме. Каква е идеята? Направили са съвети, в които достъп имат гражданите, достъп има и бизнеса, като този достъп е на ясни и прозрачни критерии основан. Заседанията са общо достъпни и резултатите от тези заседания също така са достъпни публично. Тоест, комуникацията между бизнес и местна власт е поставена на открита и ясна основа. Също така, подобен е начинът на комуникация с гражданите, нещо, което показва, че в Русия са направили крачка напред в начина, по който се разсъждава и се го приложили на практика. Безспорно заслужава да бъде по-напред. Само преди да влезем към Бургас, да отидем там, искам да ви попитам, понеже се хващам за думите ви, и вчера с колеги коментирахме този евентуален закон за лобизма, който се подготвя. Ако той влезе в сила и започне да работи, доколко този индекс на почтеността, за почтеността в местната власт, би се променил и на къде? В каква посока? Практически ние и сега измерваме този показател, дотолкова доколкото това е ясен и прозрачен достъп до публичната власт, т.е. представителството на интереси, как се осъществява представителството на интереси. И ако нямате регламентиран подход за това, то съответно и вашите оценки са по-ниски. Ако се въведе закона, тогава ще се оценява степента на неговото прилагане, доколко той само формално се прилага в дадена община или не, доколко има ясни работещи, действително работещи механизми. Така че това е параметър, който и сега съществува. Но ако е в закон, би било още по-чисто и нагледно да се работи по критерии. Закона в момента е на концептуално ниво разработен. Сега как практически ще се приложи, през какви практически механизми трябва да видим, защото не заглавието прави закона. Много е важен детайл, много е важен механизмите, които ще видим в него. Много е важно. Деликатна тема е, безспорно. Самите общини да осъзнаят необходимостта от неговото приложение, а не да се прави само формално, както става с много други закони. Например, закона за защита на лицата, които подават сигнали за нередности, се въвежда изключително повърхностно. Добре, господин Славов, Бургас, София, Пловдив, Разград, това са все онези райони, общини, в които нещата сякаш изглеждат добре, в зеленичко. Нали така? Да, в Бургас ми се иска да споделя една много интересна тенденция. Много бързичко, тенденция. Да, за Бургас, защото ми се иска да стигнем до лошите общини, тъй като имаме и живо. С едно изречение. Да. В Бургас се очертава една доста работеща администрация. Говоря именно администрация, не общински съвет, не кмет. Те също имат много добри показатели, но се вижда, че с работата в годините те са успели да създадат именно работеща администрация, което говори за институционалност, а именно това, което търсим при едно устойчиво управление, което трябва да дава добри резултати. Не толкова харизматичната личност. Знаем, че от години кмета в Бургас е един и същ. Традиционно той има добро представяне, но виждаме, че в резултат на неговата работа вече администрацията е излезна напред, което ми се струва една добра тенденция, която ми се иска да видим и в другите градове. Добре. Да отидам към онези градове, където нещата не изглеждат толкова добре, колкото в Русе, Бургас, София, Пловдив, Разград и останалите градове, с които са отбелязани с зелено-жълти точки. И отиваме къде? Перник, Пазарджик, Хасково, Силистра и Кърджали. Силистра, да. И Кърджали. Кърджали, между другото, виждам, че е най... И Благоевград не е добре положението според тези данни. Благоевград, между другото, не съм сигурен дали гледате същата графика. Може би не. Защото Благоевград през 22-а година беше в червената зона, а сега се измести по-в средата една вътрешна динамика, която е много... много показателно, защото Благоевград беше един от градовете, с които имахме възможност да работим, да направим срещи с ръководството, да говорим с тях, да им предложим добри практики, които да приложат.
Между другото, става въпрос. Да, моя е грешката. Данните от сега са, че Благоевград е напред в класацията, близо до, до Разград. Почти в средата. Да. Почти в средата, което показва, че с организационни мерки и с не много средства би могло да се постигне много сериозен напредък в рамките на отчетното и прозрачно управление в антикорупционния капацитет. Докато, за съжаление, и Силистра, и Кърджали, и Хасково са все градове, с които така много трудно се работи, най-вече заради, това разбира се, една интерпретация, много трудно се работи заради принципния отказ, който виждаме да се признае, че темата е актуална, че по нея трябва да се работи. Закостенялост в мисленето и ми се струва така, онази поза на Штрауса, която когато заемеш, никога не можеш да имаш добри резултати. Отричането на проблема не го изтрива. Добре, господин Славов, останете на нашата линия, защото сега ще отидем точно в Хасково. Хасково, община, която заема, както разбрахте, уважаеми зрители, незавидно място в класацията. По-надолу от нея са само общините Силистра и Кърджали. Включваме сега Димитър Иванов, който ще ни разкаже как местната власт коментира представянето си в проучването на Прозрачност без граници и какви мерки взима. А веднага след това с господин Славов ще си завършим разговора тук в студиото. Митко, здравей! Здравейте от Хасково. Ще разговаряме с директора на административната дирекция в общината Гергана Георгиева. Най-напред това, което преди малко сподели събеседника в предаването, че сякаш в тези общини, които са на дъното на тази таблица, проблемите се отричат вместо да се търси тяхното решение. Така ли е? Добро утро. Добро утро. Напротив, това лято ние имахме среща с представители на Прозрачност без граници, в която те направиха своите препоръки в каква насока трябва да работи общинска администрация. Така че още през юни месец ние сме предприели някои действия, които предстои да се финализират в началото на 2024 година. Може ли да кажем най-напред, според това, което вие сте си направили като проучване, на какво се дължи това ниско място в тази таблица по почтеност, по дори ако щете и по корупция? Първо искам да уточня, че този показател, който се получава за Хасково, е съвкупност от капацитета на 10 ключови институции, т.е. не се оценява само общинска администрация, кмет и общински съвет, а се оценява също и така работата на институции като съд, полиция, политически партии, медии, граждански организации, както и здравеопазване. Нека уточним, че общинската администрация не е чак толкова надолу като администрация, но пък общинския съвет е с доста ниска оценка. Какво всъщност сте започнали да предприемате, казахте, от средата на годината насам, нови мерки? Да, започна подготовка за сертификация по 37001 ISO сертификат, като документацията е готова, системата е внедрена, предстои реалната сертификация с външни аудитори, за да получим така наречения антикорупционен сертификат. Може ли да го обясним с прости думи, какво всъщност означава това и как това ще промени и отношението на хората, които дават тези оценки, а и самата работа, за да бъде тя по-прозрачна? Това са едни разработени политики, процедури, правила, които следва да се спазват от всеки един служител от общинска администрация. Всеки един служител ще има достъп до тази документация, трябва да бъде запознат и съответно да следва принципите, които са заложени в нея. Освен това, искам да отбележа, че пак през лятото на 23-та година имахме среща и с Международния републикански институт. Община Хасково беше сред 15-те общини, избрани на територията на България, която се включи в една програма, която е напълно безплатна, така наречената борба с корупция на общинско ниво в България. Тази организация изготвя едни проучвания на общественото мнение, след което излиза с доклад, прави се политика на местно ниво, която се одобрява от Общински съвет, т.е. предприемат се добри практики, които да подобрят представянето на администрацията и прозрачността и въобще, как да кажа,
мнението в очите на хората. Всъщност, всичко това звучи много добре на думи, но на практика как се случват нещата? Имат ли хората в Хасково, например, достъп до всяка информация, която касае, ако щете, обществени поръчки, ако щете, назначения? Всичко това, което в погледа на обществото изглежда понякога съмнително. Община Хасково твърдя, че има една от най-подредените интернет страници въобще сред общините, но това, което е според мен е проблем, че хората твърде малко използват технологиите. Ще дам един пример. Община Хасково предлага електронни услуги, всички, които са възможни да бъдат предложени по електронен път. Защо е част от това проучване? Дали достъпът до електронни услуги е достатъчно широкообхватен, достатъчно добър? Да, то е, пак казвам, всичко, което може да се, е възможно да се предостави по електронен път, община Хасково го предоставя. Въпросът е, че интересът на гражданите е доста малък. Даже сред проучването, което ни представиха Международния републикански институт, става ясно, че около 60% от хората не проявяват интерес да заявят услуга по електронен път. Може би време още е нужно за това. Да, може би време. Добре, благодаря ви. Успех в внедряването на всички тези системи, дано те да доведат и до по-добро мнение на обществото за това, което се случва, и да има повече интереси към електронните услуги, защото това също би означавало по-добра прозрачност. Благодарим ти, Митко, за това включване. Димитър Иванов от общината в Хасково. Калин Слав продължава да е на нашата линия, изпълнителен директор на Прозрачност без граници, с когото вече сме на финала на нашия разговор и ще обобщим всички тези данни от проучването на Прозрачност без граници за местната система за почтенност. Господин Славов, какъв е коментара ви за това, което чухте от дамата от общинската администрация в Хасково? Аз леко се обърках, страхотно. Защото едно е да се работи очевидно по програми, друго е обаче да се търси работещата формула наистина за прозрачност на управление, за борба с корупцията. Това се превърна в доста тежко клише като цяло от риториката между на политиците. Точно една от съвременните тенденции е въвеждането на правила и процедури на стандарти. Антикорупционният стандарт, който дамата спомена, неговото въвеждане действително ще бъде една страхотна стъпка напред, което предполагам, че в изследването за 24-та година ще бъде добре отразено. Защото всъщност разбирането за управлението на рискове означава веднъж, че ние си даваме сметка за тях, а втори път съществуват реални правила и процедури за това. Между другото, това е едно от ключовите изисквания във всички политически препоръки и стратегии, които се възприемат в тази област. Така че само мога да приветствам такъв подход. Очевидно, погледът напред е сериозен. Комуникирате с тези общини, доколкото разбирам, сте имали срещи в Хасково. Да, с Хасково специално, за съжаление, в Силистра и Кърджали беше на практика невъзможно. Много е любопитно тук да кажете, има ли приемственост, посрещат ли ви, приемат ли ви като хора, организация, от която могат да поемат по посока борба да, с корупцията? Да, смея да твърдя, че нашата инициатива така набира скорост. Ако миналогодишния индекс беше допринесе да почне да ставаме разпознаваеми в тази среда, то индексът от тази година вече показва, че инициативата е разпознаваема, добрите практики, които са намерени и обобщени в рамките на инициативата, също намират добра почва, в която да бъдат поети в рамките на общинските администрации и кметовете, които управляват съответните градове. Така че струва ми се, започваме малко по малко да набираме скорост, включително като говоря нас, говоря и за партньорите на местно ниво. Така че очаквам по-добри резултати и общо повишаване на индекса през следващата година. С едно изречение да ви помоля. Да, с едно изречение ви моля на финала. Общата картина каква е? Прозрачно и почтено ли се управляват общините в България или има още доста работа да се свърши? Според данните говоря. Те и резултатите го показват.
около средното и малко, около средното и малко над средното, но това не може да ни задоволява. В крайна сметка, доброто управление означава да бъдем някъде в зелената зона, т.е. повечето да бъдат над 4, отивайки към 5. Благодаря ви много, господин Славов, за това, че се включихте в нашия ефир. Следващия път ще ми е драго да дойдете в студиото и да се запознаем лично. Слушайте. Да ни представите още любопитни изследвания на Прозрачност без граници. Сега, уважаеми зрители, преди рекламната пауза да ви кажа, че продължаваме своеобразно темата, която подхванахме с господин Славов. Очаквам Йордан Карабинов, който ще ни представи своята книга «Система за превенция на корупция и измами». И всъщност от него ще очакваме да научим има ли някаква конкретна формула, с която действителност може държавата ни, властта, да се бори с корупцията. И самите ние, дори като граждани, подавайки сигнали. Надявам се тези отговори да получим от господин Карабинов, който ще бъде при мен след кратката рекламна пауза. Останете с нас!